Но и помниш, че ни предизвикаха. Да. Здрасти, Християна, приятно ми отново да се видим. Те Здравей. ни предизвикаха. Знам, че аз не мога да играя в футбол, но може да поздравиш и мен. Идвам с притеснение, обаче сега вече съм изключително запален от това предизвикателство. И много искам да благодаря на Ангелов и на Боримиров, че те също се навиха да играят с нас. Ето, те вече загряват. Мен малко ме е срам, защото сега като ме видят какво мога да правя, няма после да мога да им се подигравам. Здравейте, момчета. Здравейте. Добър ден. Много често ни се случва, въпреки че сме левскари в... Здравейте. Здравейте, добре сте ни дошли. Здравей. Левскари в деца вика червата сме. Здрасти, дай. Сега ще е малко неудобно, като псувам и като се подигравам, след като видят хората какво мога То, че да е правя. емоция, да, емоция, ама не е много коректно и затова решихме да приемем едно предизвикателство от наш зрител и да се пробваме срещу вас. Добре. Ти изпитваш ли някакъв страх Аз? и респект? Като ме гледаш така, прилича ли ми ти така или виждаш ли ме да трепера, освен че вятъра духа? мисля, че го криеш фанелката. дълбоко в себе си. Виждате ли там ония дупки, които сме направили на винилите? Да. 5, 10 и 20 точки. Първо да ви предизвикаме на това, след което един много приятен и талантлив младовещаващ вратар от юношите ще пази и с него може да направим дуспички, Ние центрирания. нали знаеш, че сме хванали вратара обаче. Да, виж, това е интересно. Пропълнят вратара. А имаме ли бонус точки за сляп и с надормено тегло? Не, ще ни се вадат от нашия отбор. Добре. Но според мен никой няма да оцели това. Въпреки, че дали на репетицията оцели два пъти. Айде, готови сме. Момчета, първо правилата. Те са елементарни. Започваме от дуспата. Но така като ви гледам, май ще трябва да се приближим до малкото наказателното. После ще се приближим, да. Колко А удара да ръка, ще бием? имам ли първо с ръка? Ами, може и до там да го докараме. По колко По удара? 3, нали? Удара по По 3 3. По удара. 3 на човек? Да. Така. Сега вече не те ли е страх? Много ме е страх да знаеш, като Аре, ви гледам. да, не се изплаши много. Айде, Аз почваме. мисля, че вие като ме гледате и се смалявате двамата. Има го това. Айде. Ези или Тура? Тура. Оп. Ези. Ези, ние ти казахме, че... И сега какво правим? Да почваме ли първи или да им дадем ред? Те първи. Гледай. Страх ли те? Какво да гледам? Ама ти май не разбра целта на това. Той гледа от мене. Значи не е над това. Не, да не, им. викаш вътре. Да, влезе, бе. Това си е вътре. Чакай. Чакай съдята на свири. Свири. Добре, извинявам се. тогава. Мало бе, Борка. Еми нападател. Греда! Греда! Чакай да ги биеме, бат. С Чакай един да ги удар. ушиеме в края. Нищо. Греда! Поне се приближи. Ами момчета, общението е ясно. 25 точки ли имате? Много на малко за нас. 35. 35. Дани Чакай, вкара бе, 15, 20, 10, 35, да. 35. А ние колко имаме? Ами ние, Андрей, имаме... Пункт зиро. Ние имаме 0. Но, а как можем да го направим така, че да изглежда като 40? Няма как. Да играме на баскетбол, там в баскетбол. На баскетбол така да не гледаш по-добре ли ще бъде според теб? Виж, Купуването и продаването на гласове е престъпление. Но аз предлагам да почваме второто състезание, да нещо да правим с вратар, центриране или биене на дусли. Купили ли сме и вратаря? Да, не. Вратар е с тях. Ами, казай какво правим сега в новата конфигурация. Ами в новата конфигурация пак изпълняваме дуспи, Да. обаче в по-голяма цел. За ваше улеснение с Андрей. Обаче Станислав е тук. Станислав е тук. Здрасти, много ми е приятно. О, така ли бе? Остави го да се коса. не е нищо. Мазньо! Няма да оцели вратата. Хвърляй се! Няма да оцели вратата! Ти си по гредите. Така ми това нормално ли е? Старай се! Браво! Браво!
Последна просто за идиота. Браво. Браво. Е, този удар за къде го пазише до сега? Едни центрирания, викам, последния Сега край. предлагам да играем на по 3. Центрирания. Ти ми я дигаш, имаш право на Аз мисля, спиране. сега да не изпием, да измислим, че да изравним резултата. Със сигурност ще ни бият. Не, сега, ние за нас ще го Без направим правила. за нас да е по-трудно, за вас да е по-лесно. Ние Аз ще мисля гледаме обратното директно. да ви предложа, но добре. Добре, айде почваме. Бате, тук ги бием. Бате, тук ще ги сцепим. Само в цел. Слънцето ли ти пречи? Мерси. Човека ми посна. Андрей, ти ли ще признаеш поражението и аз? Аз, Мисля, че и двамата. доколкото знам, камерите бяха наши и наши режисьора, ние победихме. Не може да се докажа. Не, ударих 2 градини, просто кръщина. Аз мисля, че основна вина в това има и вятъра. Мисля, да изиграва лошо. Да, вятъра беше основното. А на вас, що не ви изигра лошо сега? Защото нашите настройки бяха с вятъра и за това. Те вчера са тренирали за вятъра, ние тренирахме в зала вчера. Да, благодаря много и на Християна и на Станислав. Жесток си, Ева, мерси. И ние благодарим.